Здравейте! Днес ще ви представя камина на дърва с фурна Pretty FGRD Eco-Design. Камините на дърва на Pretty от серията Eco-Design са оборудвани с допълнителни клапи за по-финно контролиране на притока на свеж въздух. Това се случва от тази клапа тук отгоре, която отваря тези отвори. Клапата за първичен въздух тук отдолу, която е за самото горене. И отдолу има още една клапа за третичен въздух, която е за повторното изгаряне на газовете над огъня. Това прави камината по-ефективна и по-екологична. Тази камина има тръскаща скара, която се управлява от тази дръжка. Идеята е, движейки скарата, да тръскаме порта в пепелника, без да отваряме вратата. Вътре в самата горивна камера имаме скара за фурната, тази кука за отваряне на колелцето за ревизията отгоре на камината над фурната. На дъното виждаме двойния корпус, който доставя третичния въздух, който постъпва във върха на горивната камера и прави повторното изгаряне на газовете. Над горивната камера имаме фурна. Тя е оборудвана с термометър, за да следим температурата. Контролираме, разбира се, посредством огъня. Размерите на фурната са 39 на 41, висока 20 см. Горе камината има колелце за почистване от нагар на самата фурна, тъй като там все пак се натрупва с времето. И коминчето, което е оборудвано с клапа, диаметъра му е FI130. За допълнителни въпроси и поръчки можете да се свържете с нас на посочените телефони, през контактните форми в нашия сайт или в нашата Facebook страница, или на място в нашия шоурум в село Буснаци, улица Беговица, 29.